Добър вечер, уважаеми зрители! Здравейте, приятели на волейбола! Българската национална телевизия продължава маратонската си спортна програма. След емоциите от европейското по футбол, вече сме в Буенос Айрес, в зала Де Алмиранте Браун, откъдето ще проследим матч номер 47, двобой от втория кръг, втората групова фаза на група Д на Световната лига, България срещу Германия. Това е предпоследен двобой от този втори турнир. Знаете, тази година заради Олимпиадата в Лондон, заради световните олимпийски квалификации, в които участваха много отбори. Нов формат има Световната лига. Отборите са разделени на 4 групи по 4, но не се играе на разменено гостуване, а се играе на турнири. Така всеки един от отборите приема останалите 3. Вече бяхме в Франкфурт. Там България спечели 2 победи срещу Португалия и срещу Германия. Загубихме от Аржентина. Снощи победихме Португалия. В първия ден тук в Буенос Айрес загубихме от домакините. Тази вечер излизаме срещу Германия. Германия, която снощи победи Аржентина с 3-0 и направи сериозна заявка за участие на финалите на тази годишното 23-то издание на Световната лига. Финали, които ще бъдат в Арена Армеец в София от 4 до 8 юли. България участва на тези финали по право, но нашите момчета във всеки един от мачовете тук излизат с желание да покажат все по-добра игра. Така, надявам се, ще бъде и тази вечер. Сега, внимание към националните химни на двете страни. Por favor, ponerse de pie para escuchar a continuación el himno nacional de Bulgaria. Please rise for the national anthem of Bulgaria. Thank you.
Нека още веднъж да пожелаем успех на нашите момчета. Тези два отбора, знаете, участваха и в Европейската олимпийска квалификация в София. Загубихме в матча за влизане на финала от Германия с 1-3. Матч, който предизвика много катаклизми в последния месец в българския волейбол. И точно поради тези катаклизми подадената оставка на старши тренера Радостин Стойчев, която беше приета от управителния съвет. Отборът ни тук в Буенос Айрес се води от Найден Найденов и Георги Петров. Повечето от основните ни състезатели останаха в София. Това е съвсем нормална практика в отборите, които се класираха за игрите в Лондон. Дава се почивка, дава се възможност да съхранят силите си, естествено да форсират подготовката си към най-важното състезание – Олимпиадата. Сега, нека да насочим внимание към съставите на двата отбора. Рефери на днешния матч ще бъдат Велес Меркадо от Пуерто Рико и Дариош Ясински от Полша. Тази двойка познаваме добре. Те бяха съдии в матча на България срещу Аржентина в първия ден. Матч, който загубихме с 1-3. И в отбора на България, и в отбора на Германия отсъстват основни фигури. Затова по време на коментара сега нека да насочим основното си внимание към това, което ще предложат двамата старши треньори. Найден Найденов на България и Витал Хайнен на Германия. Витал Хайнен, който пое Бундестима от няколко месеца, успя да го класира за Олимпиадата в Лондон, след като Германия спечели последния турнир, световната квалификация в Берлин. Там германците отстраниха Куба, вице-световния шампион, след победа с 3-2. Ето ги нашите момчета с първи номер Георги Братоев, 10-ти Валентин Братоев, неговия брат-близнак, с 12-ти Виктор Йосифов, 14-ти Теодор Тодоров, с номер 19 капитана Цветан Соколов и с номер 21 Тодор Скримов, с четвърти номер либеро за отбора на България Владислав Иванов. Избраниците на Витал Хайнен. Едва ли ще има някакви изненади от това, което предложи Бундестима с нощи за срещу Аржентина. След успеха с 3-0, както вече казах, рязко се качиха апетитите на германците да бъдат в София на финалите от 4 до 8 юли. Ето ги избраниците на Витал Хайнен с номер 10-ти Шопс, с 11-ти Кампа, с номер 15 Макс Гюнтер, с трети номер Себастиан Шварц, с пети капитана Бьорн Андрея, либеро за отбора на Германия, с втори номер Маркус Штоарвалд и с осми номер в отбора на Германия Маркус Бьоме. Всеки момент ще започне този матч, в който нашите много добре може да ги различавате. Германците изцяло в черен спортен екип, фанелки и гащета. Нашите с зелени гащета, бели фанелки, гарнирани с зелено по ръкавите. Сервис за отбора на Германия с пети номер на началния удар, капитана Бьорн Андрае. 31 годишен, миналия сезон игра в руската суперлига. И първата точка е за нашите. Чудесно посрещане на Владислав Иванов. Оттам естествено тръгването в центъра на Теодор Тодоров задържа блока и Валентин Братоев останал почти на гола мрежа. Успя да забие 1-0 за България. Теодор Тодоров. Най-сериозният нападател на германците в този турнир, Йохан Шопс. 29 годишен, висок 200 см. Миналия сезон игра в Полша с
номер 15, Макс Гюнтер. Един от шестимата в отбора на Германия с ръст над 2 метра. 207 см е висок. 27 годишен. И веднага отново много добро решение на Георги Братоев. Този път игра прострелна топка с Виктор Йосифов. 2 на 2 са точките. Цветан Соколов. Вчера Валю Братоев и Цветан Соколов за победата срещу Португалия бяха най-резултатни. Цецо завърши с 20 точки. 21 записа Валентин Братоев. Сега ще имаме възможност за контратака. И отново чудесна комбинация с Виктор Йосифов. Браво на Георги Братоев. Показва огромно желание това момче и най-важното. Страхотно израстване. Много освободено. С добро виждане на противниковия блок и най-важното с добро взаимодействие с нападателите. Отново Цветан Соколов, 3 на 2 за България. 4 на 2. Чудесна топка буквално в ъгъла. Германците само изгледаха, по-скоро това беше Шварц. Между другото, четирима от тези, които видяхме в София и след това в Франкфурт в отбора на Германия отсъстват. Един от тях е Маркус Поп, който ми създаде много проблеми, както и Георг Джоцер. Отново Цветан Соколов и отново много тежък сервис. Аут! Шварц се опита да играе по блока. Топката минава високо, високо. Колкото и да отива да се поздравява с отборниците си, топката е аут. 5 на 2. Естествено, липсва и плеймейкъра Симон Тишер. Той водеше атаката на Германия в София, отсъстваше в Франкфурт. И тук, освен грешката на Цветан Соколов, който сега ще отиде до първия съдия, вероятно за да му бъде подсказано, че при подреждането нашите са направили заслон. Точно това отсъди рефера. Високо вдигнати ръце на играчите при мрежата. 3 на 5. Йохан Шопс. Отсъства и Маркус Кром. Той също липсваше в София, но след това се появи в Франкфурт. Една от надеждите на Германия за добро представяне на Олимпиадата. С ръст от 211 см. Той играе посрещач. Много чудесна блокада на Виктор Йосифов. Браво на нашите! Повече от добро начало. 7 на 3 за България. Витал Хайнен, виждам, че нещо започва да гледа към записките си. Отвори компютъра. Валентин Братоев. Този път закъсня Виктор. Атака през центъра на Бьоме. Това е другият Ръстов, много ръстов играч в отбора на Германия. 211 см е висок, 26 годишния играч на Фридисхафен. Осем на 4 за България. Отново атака с Виктор Йосифов. 4 точки преднина. Наистина чудесно начало за нашите момчета. Сега реклама.
Продължаваме пряко от Буенос Айрес да следим последния матч на българския национален отбор от втори турнир на груповата фаза на Световната лига. Двубой, в който играем срещу Германия. Водим с 8 на 4. Виктор Йосифов. Обьоме. Имат афинитет играчите на Германия за атака през центъра. Не само защото имат ръстови играчи там, но и защото разпитите в случая плеймейкър на Бундестима е Кампа. А видяхме и какво показа като класа Симон Тишер в София. Всяко по-близко подадена топка към мрежата, те използват именно да играят с центровете си. Затова малко повече внимание, може би. Сега добро отиграване на Валентин Братоев и сервис, който Георги Братоев бърка. 6 на 9. Лукаш Кампа. 196 см висок плеймейкъра на Германия. 26 годишен. Задържана топка на Валентин Братоев. Опита се да потърси изненада. Задържа топката. Веднага имаше сигнал на първия съдия. Кампа. Шопс не може да пробие срещу Цветан Соколов, Теодор Тодоров и залепилия се до тях Скримов. Навън времето в Буенос Айрес, тук знаете, че е зима, доста хладно. 8 градуса е температурата. За аржентинците това е наистина много студено. Топка за Валентин Братоев. Опит за игра с блокадата. Добро решение. И този път Шопс намери пролуката между Теодор Тодоров и Соколов. Жалко, че в двете ситуации, в които имахме топката за контраигра, не успяхме добре да насочим за нападателите. Подаването не беше точно. Блокадата на Шварц с лекота, с финес. Цветан Соколов печели това разиграване. 11 на 8. Ето на повторението. Чудесно посрещане на Скримов. И оттам Цветан Соколов с много финес успя да завърши атаката. Теодор Тодоров. Хубав сервис. 12 на 8. Успя да изненада Бьорн Андрае. Топката се смъкна някъде зад линията на третия метър. Виждам сега как германците се придвижиха, тези, които посрещат на четвъртия метър. Ако това усети Теодор Тодоров, трябва да увеличи малко силата. Девет на 12. Макс Гюнтер. Защо Цето Соколов реши да атакува през Бьоме. Маркос Бьоме с неговите 211 см този път успя да го блокира. Шопс. Възможност за контратака. Локаут на Валентин Братоев. Най-важното е това, което показват нашите търпение и в трудните ситуации
да не отиват на излишен риск, напротив, да дадат възможност на противника да играе, естествено да търсим след това, да ги спрем с блок, да играем добре в защита, да организираме евентуална контраигра. Много, много техничен удар на Шопс. Георги Братоев беше влязал далеч от топката, много близо до блокадата да покрие евентуално пусната топка. Техничният удар на Шопс определено го изненада. Аут на Братоев. Валентин Братоев. 12 на 13. И вчера и онзи ден Валентин Братоев с повече от добри показатели в атака. Цветан Соколов и 14 на 12. По-важното е, че стои много стабилно в посрещането. Това дава възможност на Георги Братоев добре да организира атаката. Аут! Около 10 см зад крайната линия. Точка за отбора на Германия. Точка преднина за нашите. Себастиан Шварц. Сезон, игра в италианското първенство. Цветан Соколов, 15 на 13. Игра в Падуа Шварц. На първ поглед, около тези високи кули около него, не изглежда много висок. Е с ръст от 197 см. Виктор Йосифов. На блокадата. Браво на нашите и в този случай бяха по-търпеливи, по-спокойни. Естествено, това им донесе успеха. 16 на 13 за България при второто техническо прекъсване. Добра разлика от 3 точки. Реклама. Сервис за отбора на България. Край на второто техническо прекъсване. 3 точки разлика. Добре започна. Добре върви за нас този първи гейм. Виктор Йосифов. Отново. Възможност, която не успя с Кримов. Жалко, защото можеше да играе по съвсем друг начин. Можеше да остави топката в нашото поле, за да разиграем и да намерим далеч по-доброто продължение. Но това е. Липсва му на това момче игрови опит в националния отбор. Но пък това, което показа и вчера, и онзи ден, може да се разчита на него. Има качества. Гардон не е много висок. Теодор Тодоров. Не се минава. Трудно може да мине топка, когато тя е близо с до ръцете му. И в този случай видя капитана на германците Бьорн Андрая как тя се върна в неговото поле. 17 на 14. Андрая. Още една точка за нашите. Цветан Соколов. Браво, момчета. 18 на 14. Прекъсване поискано от белгийския треньор на Германия Витал Хайнен.
Той дойде начало на Бундеслига от Нолико. Много емоционален е. За сега виждам, че е доста сдържен. Да видим до кога. Тези 4 точки преднина на нашите момчета почват да го изнервят. Виждам как е захапал химикалката. Днес отбора ни беше поздравен от вице-президента на Родната федерация Петър Кънев, който се обади. Поздрави ги за победата срещу Португалия. Пожелаем успех тази вечер и срещу Германия. Същото направи и Даниела Петкова, изпълнителният директор на генералния спонсор. Хубаво е, когато момчетата чувстват, че не са сами. Колкото и да сме далеч от Германия, от България, тези 13 000 км могат много бързо да бъдат преодоляни с модерните комуникации. И отново Теодор Тодоров. Великолепно до него му партнираше Цветан Соколов. Браво наистина на нашите момчета. Само човек може да се усмихне, да се радва на това, което показват с лекотата, с която играят в тези минути. 19 на 14. Нови проблеми за германците. И тук какъв невероятен късмет. Топката беше зад антената. Шопс все пак игра умно. Не игра на максимален риск. И това сякаш подведе нашата блокада. Лукаш Кампа. Германците дори и не се ориентираха за тази атака през центъра. Теодор Тодоров с изключителния си отскок. Браво и на Георги Братоев за чудесното подаване към него. Ето, виждате, почти на гола мрежа при 20 на 15 за България. Прекъсване поискано от Витал Хайнен. Той наистина вече губи контрол. Най-много на почивката отнесе Макс Гюнтер. Това е централния, който остави на гола мрежа Теодор Тодоров. 20 на 15 сега в близък план на Владислав Иванов. Без да блести, с изключителна полезност обаче Владислав. Частичен реванш за Гюнтер. 16 на 20. Денис Калиберда. В София по време на турнира един приятел от трибуните ни подсказа, че Калиберда е от украински происход и затова ударението е в края на името му. 21 на 16. Виждате с каква лекота играем в центъра. Теодор Тодоров. 21 на 16. Ето тук, както се казва, Кампа успя да ни скрие топката. Бяхме се подготвили за атака през центъра. Закъсня Валентин Братоев да направи крачка в страни и остави немския нападател без блокада. Макс Гюнтер. Дълго и интересно разиграване. Жалко, че не успяхме ние да го спечелим. Беше важно. Запазва се все пак една добра разлика от 3 точки.
18 на 21. Сервис за отбора на Германия. Прекъсване преди това, поискано от Найден Найденов. Имахме нужда от тези 30 секунди. Не защото се уморихме, а да вкараме малко повече ред именно в края на гейма. От тези 15-20 секунди, в които надникнахме в нашия лагер, можем да се убедим колко е трудно на тези млади играчи, които в момента са на полето. И снощи казах, това не са резервите на България, това е младата смяна, младите лъвчета, които са бъдещето на българския волейбол. Вярно, в София има, като включим и Матей Казийски, който напусна националния отбор, но да се надяваме, че това е временно. Има още 5 от тези, които изнесеха тежестта на мачовете, както на първата, така и на втората квалификация. Осигурихме си с тях и участие на Олимпиадата в Лондон. Това са Теди Салпаров, Тошко Алексиев, Ники Николов, Владо Николов. Цветан Соколов, 22 на 18. И отново браво на нашите. Чудесно разиграване. Ето това е търпение, търпение, търпение и в крайна сметка мат за германците. 23 на 18. До този момент германците се чудят какво става в центъра. Толкова много игра през центъра. Вероятно не са си и помислили, че ще има в българския отбор. Соколов. И това трябва да бъде точно така. Грешка на Шварц. 24 на 18. Повече от великолепно представяне на нашите в този първи гейм на матча срещу Германия. Цветан Соколов сервира за спечелване на гейма. Цецо с капитанската лента. Този път аут. Снощи подсказах, че в тимовите листи срещу името на Цецо Соколов пише ръст от 205. Пошегувах, че за мен той е 210. Днеска лично го попитах колко е, когато преди година се е мерил за последно. 207 сантиметра. Това е. А сега чудесна атака на Валио Братоев. 25 на 19. Гейм за отбора на България. Побеждаме срещу Германия с 1 на 0. Браво, лъвчета, само това мога да кажа. 26 минути продължи този първи гейм. 1 на 0 за България срещу Германия в Буенос Айрес. Сега реклама. Отново сме в Буенос Айрес. България води в матча си с Германия с 1 на 0, 25 на 19 за 26 минути. Спечелихме първия гейм, при това го спечелихме с много, много качествена игра. Начало на втори. Тошко Скримов на сервис 0 на 0. Повеждат германците след тази грешка на Скримов. Да, когато изреждах тези, които са в София, пропуснах Андрей Жеков. Той заслужава специални адмирации за начина, по който изигра мачовете от последната олимпийска квалификация в София. И ето, че сега отново, както и в предишния гейм, реферите показват, че има грешка в нареждането. В първия гейм веднъж свириха заслон, сега свирят грешка в подреждането. Намеси се вторият съдия Дарио Шесински от Полша. 2 на 0. Братоев през ръцете на Шопс. Естествено става дума за Валентин Братоев.
първа точка и за нашите. Теодор Тодоров. Една бърза така ретроспекция на това, което видяхме в първия гейм. Ако погледнем цифрите, ще видим 61% ефективност на българската атака срещу 50 на немската. На вторичната атака 30% ефективност за България, 31 за немците. 11 точки обаче печелим ние от атака срещу 7 на немците. 5 блокади за България срещу 2 на германците. И тук трябва да има бъркана топка. Шопс. Жалко, жалко. Направи максимални усилия Владислав Иванов. Не му достигна съвсем, съвсем малко, за да остави топката да продължи разиграването. Още една точка за отбора на Германия. 4-1. Ние в първия гейм сме отбелязали 2 директни точки. 2 аса срещу 0 на германците. Шопс. 4-1 за Германия. Братоев. Пета точка. И дали няма да поиска прекъсване? Точно така. Прекъсване поискано от Найден Найденов. Тръгнахме малко колебливо в този втори гейм. Вместо да използваме инициативата, това, че поведахме с 1-0, сега даваме възможност на немците отново да надигнат глава. Снощи германците буквално, може да се каже, че с победата срещу Аржентина си осигуриха място в София на финалите от 4 до 8 юли. Доколкото имаме информация, аржентинците ще бъдат за турнето си в Европа, за турнирите последните два в групата. В Португалия другата седмица, а след това и в София с втория си състав, което предполага, че Германия ще спечели първото място в групата. Естествено, ако ние не ги победим и тук, и в Португалия, и в София, право на Владислав. И чудесно, чудесно отиграване на Цветан Соколов. Голямото обаче, голямото онова, което е най-важното в случая, без спасяването на Владислав Иванов, а след това и изключителното вдигане с обръщане във въздуха на Георги Братоев. Говорихме вече за неговото израстване от матч на матч, все по-добре. Играе Георги. Сега тройна блокада ще има. Топката е аут. 4-5. Стресна се Шварц. Цветан Соколов. Между другото, днес завърши турнира в Финландия, в групата, в която са световният шампион Бразилия и поляците. Заради това, че в тази група нямаше отбори, които да участват в световните квалификации. Виктор Йосифов и равенство 5-5. Само да завърша мисълта си. В тази група Полша с 29 точки. Първа и вече е в София на 4-8 юли на финалите. Бразилия остана на второ място с 26 точки. Днес поляците за трети път победиха в тези турнири. Бразилия този път с 3-1. И правят наистина самочувствие, което по всяка вероятност ще им качи много носовете. Знаем какво могат поляците, водени от Андрея Анастази. Те израснаха много, имат добър състав с дълга скамейка.
Блокаут. Валентин Братоев. 6 на 6. С набрание точков актив. Вероятно в София ще видим и световните шампиони от Бразилия. Интересно се развиват нещата в група А. Прекъсване поискано от Витал Хайнен. Клуба до момента с 11 точки след 5 матча, 4 победи и една загуба. На първо място Сърбия с 9 точки, 8 за Русия, 3 победи и 2 загуби за руснаците и японците на последното място, четвърто в групата с 2 точки. Тази вечер в тази група играят Сърбия, Япония и Куба, Русия. Мачовете са в Доминиканската република, тъй като в Хавана, в голямата спортна зала на Хавана, от 2 години се извършва ремонт. Турнирите на кубинците следват още 2, а те ще бъдат в Русия и в Сърбия. Виктор Йосифов. Седем на седем. По-важното е, че след като тръгнахме лошо в този гейм, не само, че изравнихме играта, сега отново нашите с много добро настроение на полето. Тук моят колега Ценко Симов ми подсказва от София за победата с 3 на 0 на България в Измир, в Европейската лига. Победа с 3 на 0 срещу Турция. Така са 6 победи от 6 мача. Нашите са убедително на първо място. Следват още 2 турнира в Швейцария и в Франция. Сега при 8 на 7 за Германия. Техническа пауза, реклама. Връщаме се отново в Буенос Айрес. Ще използваме още секундите преди да бъде подновена играта, за да ви кажа, че наистина става много интересно в група С, където са Франция, Италия, Съединените щати и Корея. Днес корейците записаха първа победа в турнирите. Победа с 3 на 2 срещу италианците. Не успях да разбера как завършиха Франция и Съединените щати. Петлите поведаха с 1 на 0. След това щатите, олимпийските шампиони от игрите в Пекин, обърнаха резултата до 2 на 1. И трябваше да тръгнем от хотела, защото залата, в която играем, зала де Алмиранте Браун, се намира на около 40 минути от хотела. И сега още една грешка. Две наистина много бързи и лесни точки за немците. 10 на 7. 10 на 7 за Германия. Кампа. Скримов. На 7. Сякаш Георги не видя, че Цветан Соколов покри блокадата. Потърси атака с него зад гърба си. Цецо нямаше време как да се засили. И ето, че германците отново направиха разлика такава, каквато имаха и в самото начало на матча. 4 точки преднина, 11 на 7. Прекъсване поискано от Найден Найденов. Con la cobertura médica oficial de la selección argentina de voleibol.
sponsor oficial de la selección argentina de voleibol. Вярно, че имаше и голяма доза шанс. В последното разиграване много мощен беше удара на Цецо Соколов. Отскочи от рамо на германец в защита. Кампа. Седем. Малка гитка от българи в залата. Чуват се скандиране българи юнаци, българи юнаци. И тук браво на Тодор Тодоров. Намери толкова високо топката, че Гюнтер се отказа да прави блокада. Ако има повторение, вижте сега. Ето. Дори той се беше засилил за блок в края на мрежата. Калиберда. 13 на 8. Доста по-спокойно започнаха да действат германците при тази разлика. Вкараха ни в техния ритъм. Ето това, струва ми се, че трябва да променим. Сега двойен удар на Теодор Тодоров. Между другото, германците бяха доста въодушевени преди началото на матча, след като научиха новината, че Бундестима на европейското по футбол се класира за четвъртфиналите от групата на смъртта, в която бяха Германия, Холандия, Дания и Португалия. Напред продължават германците. Доцев току-що влязъл и моментално показа колко бърза ръка има. Той зае мястото на Виктор Йосифов. Поправиха малко посрещането немците и оттам отново заработи атаката им пред центъра. Гюнтер. За контратака. И ето как немците се възползваха от неубедителната игра в нашото поле. Пайпа на Скримов не беше завършен по начина, по който трябваше. 16 на 9. Вече разлика от 7 точки. Техническо прекъсване, реклама. Екомес. Традиция и качество. Отново сме в зала де Алмиранте Браун в Буенос Айрес. Втори гейм на двубой, който следим пряко. Чудесна комбинация на нашите момчета. Изненадващи и за германците, а и лично и за мен. Не бях виждал това изпълнение между Георги Братоев и Валю Братоев. Бяхме го позабравили, но ето, че показахме нещо, което наистина носи успех.
Отново през центъра. Този път Бьоме. 17 на 10. Между другото, с помощ отново от София, разбирам, че Франция е загубила от щатите с 1 на 3. Благодаря на Пепи Василев. Така, французите и американците с по 11 точки на първо и второ място в времето класиране след изиграни 6 мача. Още една точка за немците. Нарушихме ритъма си, започнахме много да говорим, да се разпиляваме по полето и оттам онова, което показахме в първия гейм, просто изчезна. Ето, виждаме сега колко далеч са един от друг и Цветан Соколов, и Виктор Йосифов. По блокадата. 11 на 18. Цветан Соколов. Отново неподготвени се оказваме. Ясно, този гейм ще бъде за отбора на Германия при 19 на 11 и доста разпиляната игра в нашото поле. Много, много трудно може да се случи обрата. Андрея. На 11 и шанса покрива немците, макар че можеше да има и съдийски сигнал за подаването на Шопс. Сега още една смяна за Скримов, на негово място Пенчев. Кампа. Шопс. Срещу единичния блок. Намери възможност да атакува между антената и блокадата. Управата. Отново Андрае. Смяна в отбора на България. Излезе Виктор Йосифов. Гаджанов с номер 16. Бъртоев веднага го използва. Свежо се включва Гаджанов. 12 на 21, но за съжаление допуснахме много, много голяма разлика. Разлика, която, както вече споделих, за мен лично много трудно можем да наваксаме в гейма. Бъртоев, Валентин. Шопс. Йоме. Смяна в отбора на Германия с номер 12. Тиле. На мястото на Маркус Бьоме. Тиле, който преди 3 години, преди 2 години по-скоро на световното в Италия бе отличен за най-добро либеро. Сега обаче, след като Маркус Штоарвалд се справя великолепно в тази роля, му е доста трудно да го измести. Хайнен го използва като тактическа смяна. Пенчев успя някак си да преодолее двойната блокада. 13 на 22. Гаджанов постепенно. Зала де Алмиранте Браун започва да се изпълва. Около 2000-2500 зрители имаше с нощи на матча на домакините срещу Германия. Така беше и в първия ден срещу България. Съвсем нормално.
както навсякъде по света, когато играят домакините, интересът е към техния матч. Сега на полето вече е и Добромир Димитров. Пенчев. Штоарвал, добро спасяване на немците. И има ли блокада? Да. Блокаут. 24 на 13. Очаквано. Бундестима печели този втори гейм. След доброто начало на немците успяхме да ги стигнем. След това някакси сякаш загубихме контрол върху матча. Гоцев. Много добра комбинация. Добре позната от мачовете на Пирин Балканстрой и Добромир Димитров с Гоцев. Говорихме вече за бързата ръка на Гоцев. Много добре тръгва той за тази топка. 14 на 24. Добромир Димитров. Това е гейм за немците. 25 на 14. Гейм, с който изравняват резултата в матча 1 на 1. Реклама. Връщаме се в Буенос Айрес. Избрани моменти от втория гейм, който за съжаление не беше от най-доброто, което могат нашите момчета. Загубихме от германците, при това с разлика 25 на 14 и равенство в матча. Геймовете са 1 на 1. Подсказах ви отдаве в коментара си, че в Аржентина в момента е зима, температурите навънка са около 8-10 градуса, от вчера вали сиво небе. Тук слагат чалове и шапки. За нас тези температури, които идваме от Европа, където е лято, не се кой знае колко страшни, но домакините правят, доколкото могат естествено, усилие да отоплят залата, калорифери през 5-6 метра. А иначе ето и поглед към статистиката след втория гейм. Три блокади в полза на германците срещу една. 5 точки от атака срещу 10 за България, но тук свършват нашите положителни неща. Гейм, в който не трябваше толкова лесно да дадем на немците възможност да се върнат в матча. Сега при 1 на 1 очакваме сигнала на първия съдия на двубоя, Велес Меркадо от Пуерто Рико. Да припомним, че негов помощник е Дариош Есински. Това е последен матч на нашите момчета тук в Буенос Айрес. Утре отбора ни пътува за Европа с полет до Рим, оттам до Порто. И след това до Гимараеш, където в края на следващата седмица, петък, събота и неделя, е третият турнир от група D. Да припомним отборите на България, Германия, Португалия и Аржентина. Три от тези отбора ще бъдат на Олимпийските игри в Лондон. Всъщност най-много от четирите групи има в нашата. В първа група в Лондон ще бъдат Сърбия и Русия. Там не успяха да вземат визи кубинци и японци. Във втора група са Полша и Бразилия. Финландия и Канада също не успяха. В група С Италия и Съединените щати неуспешни опити на Франция и Корея.
Общо в лигата участват 9 от отборите, които ще бъдат в Лондон. Знаете, на игрите отборите са 12. Към тези 9 прибавяме шампиона на Африка Тунис, домакина Великобритания и Австралия, която се класира от азиатската квалификация в Токио. Отново лошо тръгваме в гейма. Лесни точки, доста разпиляни. Сякаш след първия гейм нещо се случи. Дали пък не помислихме, че е толкова лесно да победиш германците, и оттам и концентрацията, и желанието. А ето това искаме да виждаме след всяка отиграна топка. Отбора ни да бъде като едно цяло. Има повече настроение, повече усмивка, повече движение и най-важното, повече резултат на базата на ефективни действия. Теодор Тодоров. 1-2. Седем точки за Теодор Тодоров до момента. 3 от блокада, 3 от атака и 1 точка от сервис. Смениха стила и германците започнаха да играят с по-технични удари, без сила, за разлика от първия гейм, в който ние имахме сериозно предимство на блокадата. Тогава записахме 5 точки от блок срещу само 2 на немците. Цветан Соколов срещу Бьорн Андрае. Никакъв проблем за капитана на България. 2-3. Ето го Цвето Соколов от следващия сезон в Куньо. Там където в края на сезона първи треньор бе Камил Опачо. Цецо ще има удоволствието да играе с един от най-великите играчи на нашето време, Никола Гръбич. 4-2, Шопс. Пет на две. Много, много лесно даваме възможност на немците да правят разлика. Както и в предишния, така и в този. Нещата не стоят добре при нас. Загубихме организацията. Късаният блок му беше далеч по-лесно на Валио Братоев. Сега неговия брат Георги на сервис. И това ще бъде точка. Ето изненадващия сервис. Не, това беше точно Валио Братоев. Може да ми извините, в крайна сметка не погледнах номерата. Знаете, че те са близнаци. Штарвалт. Добро спасяване на немците. И какво отсъжда полски арбитър Дарио Шесински? Мрежа на блокадата. Отчетахме и в първия матч срещу Аржентина, че и пуерториканеца и поляка са доста слаби съди. Няма да се отметна от думите. И в този матч не съм много-много впечатлен от техните умения и от тяхното виждане на играта. Бьорн Андрае. Пенчев.
след като замени с Кримов, Пенчев остана на полето. Виктор Йосифов. И тук защо? Защо така и не чухме съдийско отсъждането? Виждате колко лично за мен некомпетентно осъждане. Сега порториканеца ще покаже и картон. На кого? Вместо точка за нас, две за германците. Осем на пет и техническо прекъсване. Жалко, наистина. Жълт картон за играч от нашия отбор. Струва ми се, че това беше за Валио Братоев, за реакция. Прекъсваме за реклама и се връщаме в Буенос Айрес. Край на техническото прекъсване. Сервис за отбора на Германия. Маркус Бьоме. Девет на пет. Прекъсване поискано от Найден Найденов. Това, което чуваме, има желание, има настроение, но най-важното трябва концентрация. Именно тя изчезна. Започнахме много да говорим на полето и оттам, естествено, действията ни станаха много разпиляни. Маркус Бьоме. За България. 6 на 9. Сега вече на сервис ще бъде Георги Братоев. Добър флот. Ето тези технични удари на Шопс трябва да бъдат взети с лекота. Топката пада някъде зад четвъртия метър. Достатъчно е с крачка напред. Ако следиш движението на нападателя, трябва да си готов. Затова говорихме за тази концентрация, която в първия гейм работеше перфектно. Штарвалд. Поедосаха се малко нашите момчета, дано това да е с положителен ефект. Имат нужда малко повече от нерв. Пенчев. Аут. Пенчев и разпределителя на немския тим Кампа.
бяха няколко месеца заедно в Пиаченца. Штоарвалд. Топка за България. Шопс нацели първо антената и чак тогава, може би, блокадата на Валю Братоев. 8 на 11. Този път реферите видяха точно ситуацията. Говорим за Велес Меркадо по Пуерто Рико. Аут! 9 на 11. Мрежа на Йосифов. Една разлика, която не е кой знае колко сериозна. По-важното е да превъртим сега сервиса на Макс Гюнтер. Твърде много Георги започна да залага на брат си. Имаш нападател зад гърба си, Цветан Соколов, срещу не толкова висок блок. Това са нормални неща, които ще бъдат изчистени отново. Топка за Валентин Братоев. Спомням си как двамата играеха в Славия, как след това преминаха в Левски. Последните три години играят в различни клубове. Валю Братоев в Италия, Георги последният сезон в Левски волей. Цецо Соколов 11 на 13. Залепи се топката за ръцете на Андрая и прекъсване веднага поискано от Витал Хайнен. Ето така искаме да го виждаме Цецо, като разярен звяр. Ще бъде интересно наистина на финалите на лигата в София, ако отборът на Германия заедно с Полша, Бразилия, евентуално Франция или Съединените щати от група С и Сърбия или Русия, а може би и Куба от група А. Знаете, в финалите участва 6 отбора. Сега отново добър сервис на Цецо Соколов. Възможност за блокадата. Сякаш искаше да ги прегази Цецо. След като му тръгна сервиса, очакваше да мине и тази атака. Трима обаче бяха немците срещу него. Сега вече далеч по-различно изглеждаше атаката. С достатъчно височина, без да сваля топката. Естествено успех 12 на 14. Отборите на финалите ще бъдат разделени на две групи по три. Така както беше и миналата година в Данск. Аут! Няма да е никак лошо при наличие на Полша в София. А с поляците пътуват около 1500-2000 зрители минимум. Да помислим как да направим така, че фензоната около арена Армеец наистина да бъде достатъчно богата, за да се оставят парите поляците. 16 на 12 аз за отбора на Германия и техническо прекъсване, реклама.
старо клима. Чист въздух, чисти идеи. Край на тези 60 секунди. Топката е в ръцете на Бьорн Андрае, капитана на немския тим. 16 на 12. 13 точка за България. Говорихме за полските фенове. Строго мисля, че за тях е страхотно нещастие това, което изживяха с нощи. Отпадането на Полша още в групите на Европейското първенство. Шок и за руснаците, но пък браво на отбори като Чехия и Гърция. Всъщност това е силата на спорта. Тогава, когато един отбор е отписан, той прави чудеса, както направиха гърците и чехите. На 13. Още една смяна в нашия отбор. Излиза Валио Братоев, на негово място Мартин Божилов. По принцип Мартин играе като либеро тук в Буенос Айрес, а и на турнира в Гимараеш. Ще го използваме като тактическа смяна, записване като полеви играч. Естествено, всичко това се случва заради оставането в София на голяма част от онези играчи, които бяха по-натоварени както в сезоните, в отборите си през сезона, така и за мачовете в олимпийските квалификации. 19 на 14, Кампа. Петнайста точка за България, Пенчев. Завръща се Валентин Братоев. По-смел трябва да бъде Пенчев на началния удар. Има добър контрол върху топката. На 19. Сякаш ме чу Пенчев. Браво. Разбира се и на Цето Соколов за това, че беше много внимателен. Моментално се възползва от контрата. Ето при тази ситуация. Накъсване на играта. Смяна поиска Витал Хайнен. Сега обаче има спорна ситуация. Отново сервис ще изпълнява Пенчев. Имаше дете на полето, което забърсваше пода. Много добър сервис на Пенчев. Шопс. По пръстите на блокиращите. Топката отскочи и падна някъде зад деветия метър. Там е важно как ще бъде подредена защитата. Тези топки трябва да се обират. Фактът, че блокадата е играла с топката, тя до някъде си е свършила работата.
на Георги Братоев на Пенчев. Доста разпиляно беше това посрещане. Помогна пък и Теодор Тодоров след това на разбивителя. 17 на 20. Тези три точки, които говорим вече толкова време, се запазват в полза на немците. Ливърда. Само 193 см е висок, но има много здрави крака. Видяхте какъв мощен отскок демонстрира. А и подаването на Кампа бе повече от добро. Естествено, помогна и центъра, който тръгна. Хвана нашия бок. Гюнтер. Има ли блокада? Не. Прекъсване е 22 на 17 за отбора на Германия, поискан от Найден Найденов. Говорихме си как в матча срещу Аржентина не повярвахме, че можем да бием домакините. Струваме се, че и в този матч нещата се повтарят. Великолепен първи гейм. Изигран, както се казва, по ноти. ...23 на 17. Още една смяна. Ще излезе Георги Братоев. Добромир Димитров на неговата позиция, плеймейкър. Гюнтер. Аут. 18 на 23. Пълна смяна и в немския тим. Андрая се завръща на полето с номер 13. Играта напуска Кристиан Дюнес. 28 годишен е Дюнес, висок 207 см. Хайнен го вкара с задача да помогне на блока. Хайнен не успя да играе. Аут сега на Соколов. В моменти като този, където разликата вече е много голяма, 24 на 18, единственият шанс да търсиш някакъв обрат и да рискуваш максимално. Това направи и Соколов, сбърка. Виктор Йосифов. Е, много добри подавания на Добромир Димитров. Доста сложни ситуации попадна. Ето, виждате, беше много близо до зона 4, където и двамата нападатели бяха един друг. Сега бърка Валентин Братоев. 25 на 19. Германия повежда срещу България с 2 на 1. Реклама.
Отново сме в Буенос Айрес. Германия вече излезе напред в резултата срещу България, след като поведехме с 1-0. Един великолепен първи гейм, спечелен повече от убедително. Германците успяха не само да наваксат, но вече и да излязат напред. По-лошото е, че загубихме ритъма на играта си, оттам дойдоха и колебанията, загубихме концентрацията, каквато имаше в първия гейм, увеличихме грешките, достатъчно е да погледнем към това, което ни говорят цифрите от третия. 5 точки за германците от загубени сервиси при нас срещу само една, т.е. те започнаха да играят много по-внимателно, дават ни повече възможност ние да грешим и това им носи успех. Иначе в атаката 9 точки за България срещу 8 при блокадите. 2 за отбора на за Германия срещу 1 за България и 3 срещу 2 аса. 0-0, четвърти гейм. Георги Братоев. Блокада. Първа точка за отбора на България. Ето така трябва да тръгнат нашите с страхотно настроение за този четвърти гейм. Завъртя нареждането Найден Найденов. Консултираха се доста с Георги Петров. И по-важно е, че виждаме отбора ни с едно много по-различно настроение. 2-0. Единичен блок на Цветан Соколов срещу Шопс. Георги Братоев. Не знам дали успяхте да видите статистиката и графиките, които показаха тук колегите от аржентинската телевизия след третия гейм, дали не е било по време на рекламите. Но най-резултатна атака за отбора на Германия в предишния гейм е от центъра. Ние го отбелязахме без да имаме тази статистика. 2-2. Соколов. Ново Соколов. Много, много лесна топка падна пред Николай Пенчев. Ето на повторението. Загуби се това момче в последната година. Нямало е много възможности да играе в Пиаченца. Това е била причината. Трудно може да кажем, но определено му трябват крака, за да може да има ефективна атака. Сега блокаут показва първия съдия, пуерториканеца Меркадо. 4-2. Блокаут. 3-4. В посрещането на Тошко Скримов явно принудиха Найден Найденов да остави по-дълго на полето Пенчев. Светан Соколов. 4-5.
Цецо Соколов буквално хвана топката. Никакъв шанс не даде на капитана на немците Бьорн Андрае. А тук браво на Ники Пенчев, което се е добро, което заслужава адмирации, наистина трябва да бъде отбелязано. Два пъти играм великолепно в защита. В момента, в който видят затруднение, немците веднага прибягват към тази атака през центъра. Естествено, ако сервисът е малко по-труден, няма как това да се случи. Шопс. 6 на 5 за Германия. Аут. И сега да видим Цецо Соколов. От трибуните дори аргентинците започват да скандират България, България. Шопс. Кампа за Андрае. И ето как капитана на немците, падайки, успя да играе по блокадата. Трябват много здрави ръце в такива случаи. Бьорн Андрае. 7 на 6 за Германия. Пристъпване на Цецо Соколов. Не разчете от скока си, а и блокадата на немците беше на място. 8 на 6. Две точки разлика. Захапахме се обаче в този гейм. Но тези 60 секунди бъдат полезни както на Найден Найденов и на Георги Петров, така и на нашите момчета. Още малко трябва да се съберат. Още малко концентрация, особено в действията на Георги Братоев. Естествено е, че напрежението е голямо. Огромно беше желанието. Имах възможност да видя момчетата как се навиваха преди мача. Тръгна повече от добре този двубой и сега, когато сме в ролята на изоставащи, съвсем нормално е това напрежение да се качи. Пенчев, чудесно посрещане. Алио Братоев. През кампа. 7 на 8. Издригна Валио. Имаше малко искри на скамейката при почивката, но, както вече казах, това са нормални неща. Сега трябва да запази хладнокръвие с емоция. Трудно се играе. Атаката през центъра. Там е разковничето за отбор като Германия. Отсъствието на Георг Вьоцер. Естествено, центровете трябва да бъдат спрени. Сега греши. Това е Маркус Бьоме. Аут. 8 на 9. Виктор Йосифов. Изключително добре върви сервиса в последните два мача на Виктор. Аут! Либерда. Сякаш и той се изненада, остана на единичен блок. Колко по-лесно било в такива моменти, явно, че германците грешат повече.
Аут на Калеберда и равенство 9 на 9. Виктор Йосифов. Браво на Виктор. 10 на 9. Сега вече Калеберда се огледа. Може би и той не може да се ориентира. Заслугата естествено за тройната блокада е на добрия сервис на Виктор. Топката остана на 5-6 метър. Ето, виждате, че в ролята на разбител влезе Штоервалд, либерото. Затова говорихме, че при добър сервис германците стават много, много по-лесни. Още една блокада. Теодор Тодоров. Великолепно, великолепно успя да се справи в тази ситуация срещу Гюнтер. При 11 на 9 вече за България, прекъсване поискано от Витал Хайнен. Хубаво е това, което се вижда. В повечето моменти нашите момчета се кефят на това, което правят. Крайна сметка, това е една игра, в която удоволствието е преди всичко. Трябва да изпитваш наистина радост от това, което правиш, а не усилията да водят до скованост и до припряност. Виктор Йосифов. И още една точка, не. Успяха да спасят ситуацията на немците. Сега имаме ние шанс. Пенчев. Възможност за Цветан Соколов. Риберда. Шопс. Аут. Топката минава чисто. Колкото и да реагират немците, Шопс не намери така и ръцете на Пенчев. 12 на 9 отново Виктор Йосифов. Много превъзбуден покрай линията е Витал Хайнен. Шопс. Ето тези удари, така и не се умяваме да вземем. А всъщност, те решават гейма. Една спасена топка в този случай щеше да направи разлика. 10 на 12 при този ситуация. Кампа. Майстор е на тези удари Шопс. Пенчев. 13 на 10. Има моменти, в които човек трябва и да рискува. В случая затвори очите Пенчев и атаката се оказа резултатна. Георги Петров. Георги Братоев, прощавайте. Пенчев. Твърде много станаха отсъжданията на реферите в наш ущърб. Този случай Дариош Есински, поляка, се оказа много наблюдателен. Соколов и какво спасяване само на Штоервалд. Отново Соколов, този път по пръстите на Гюнтер. Буквално му отнесе ръцете. 14 на 11. Въобще не трябва да се притеснява Пенчев. Има добър сервис. Говорихме вече. Трябва да го рискува. Отново поляка с ехидна усмивка показва, че има мрежа на българския блок. Като Мона Лиза се усмихва Дарио Шесински.
Много тънки са тези моменти. На 12. А обаче явно има обратен ефект. Само втвърдява, както се казва, българската позиция на полето. Цецо Соколов закова топката в четвъртия метър. Теодор Тодоров. 15-12. България започват да скандират от трибуните. И шанс. Шанс за Бьорн Андрае. Виктор Йосифов усети на къде ще атакува или по-скоро ще търси пролуката Андрае. Не успя да затвори, да събере плътно ръцете. Шопс. Спасяване на Шторвалд. Отново Шопс. Точка в повече за нашите. Трябва да има сигнал, не. Съдята отново така и не показа грешка в полето на немците. Трябваше да дойде тази атака буквално в тялото на Шопс. 16 на 14. Две точки преднина за нашите момчета. Добре идват тези 60 секунди. Малко да успокоим страстите и в същото време така да получат и някои тактически указания. Не, че тези 60 секунди ще дадат кой знае какви възможности. В последния матч в този тридневен турнир тук в Буенос Айрес, че казват домакините от Аржентина срещу Португалия. Аржентинците, които са на 3 точки разлика от германците след снощната загуба, на 3 точки разлика в класирането, едва ли ще имат някакви проблеми, въпреки че Флавио Голинели, старши треньор на Португалия, снощи се закани, че днес отбора му ще търси първа победа. Двамата капитани при първия съдия Велес Меркадо от Пуерто Рико, кой знае. Ето го. Той си знае какво им каза. Вероятно, така емоциите в последните едно-две разигравания му дадаха повод да привика капитаните и да им направи някаква устна забележка. Цветан Соколов. 16-14 за България. Сега проблеми за Кампа. Шопс. Майсторско отиграване на германеца. Може да бъде и по-добре в защита Влади Иванов. Ето сега, виждате колко спокойно успя да се справи в тази ситуация. Валентин Братоев по блокадата и 17-15. Прекалено емоционален е Валио. Това го знаем, това се вижда. Важното е той да съхрани повече силите си, защото емоциите много-много бързо изразходват психически един играч. Аут за сервиса. Смяна в отбора на Германия. Тиле. Тиле на мястото на Бьоме.
Ето го, Фердинанд Тиле. И успя да запише точка. 17 на 17. Играе в италианския Араго де Сет. В френски Араго де Сет. Сега аут. Реши да рекитрува. За радост. Топката бе достатъчно дълга, за да се усетят и нашите в посрещането. Виктор Йосифов. 18 на 17 за България. Шопс. Няма височина топката за Цветан Соколов. Казахме, него му трябва малко повече височина, за да може да намери. Блокадата горе по пръстите. Пенчев. 19 на 18. Добре работи с блока за сега Пенчев. Блокаут. Има техника, но му трябват крака, трябва повече мускулатура. И тогава тази техника ще му донесе много резултати. Контратака за България. 20 на 18. Страхотно тръгване на Теодор Тодоров. И след това Валю Братоев завърши този пайп. Сгреши обаче при посрещането на Андрая и това даде възможност. Ето, в такива моменти е важно да печелим. Добър сервис отново на Георги. И още една точка. 21 на 18. Прекъсване е този път поискан от немския треньор Витал Хайнен. Три точки разлика. Подсказах ви в коментара си, доста емоционален е Витал Хайнен. Между другото, днес на рецепцията в хотела вдигна страхотен скандал на супервайзера за условията, за това, че отборите трябва да пътуват от 40 до 1 час от хотела до залата. Даже пропуснаха сутрешната тренировка заради невъзможност да се дойде и да се върне, за да могат след това да починат играчите. 21 на 18. Георги Братоев. Калиберда. Се разбрахме в тази ситуация. Либерото Владислав Иванов трябваше да покрие топката. Цецо Соколов. 22 на 19. Наистина, когато тръгне центъра, германците се заковават. Естествено, за да се случва това, не можем да не отчетем доброто посрещане на Владислав Иванов в ситуацията. Пенчев. Отново Шопс. Двадесет на 22. Пълна смяна. Излиза Тиле, връща се Бьоме. Сега още една смяна на мястото на Бьорн Андрае с номер 13. Дюнес. Кристиан Дюнес. Говорихме, той се появи в предишния гейм. 207 см е неговия ръст. Маркус Бьоме, който се завърне с 211. Сериозна блокада. И аут.
фаул показват съдиите. Жалко наистина. Добро беше решението и на Георги. Добро беше и намерението на Цветан Соколов да търси пръстите, да атакува дълбочина. Жалко наистина. 21 на 22 и много точна, бърза реакция на Найден Найденов. Изключително важен момент в гейма. Сервис за отбора на Германия. Макс Гюнтер. Флот е неговия сервис. Вероятно ще го изпълни в зоната, където е Пенчев. Точно така. Братоев. Кампа. И отново виждате колко добре игра Шопс. Скача максимално. Намира висока топката и с елегантно движение на китката. Още веднъж на повторението. Буквално смъква топката зад блока. Цецо Соколов. 23 на 22. Може би още в първия случай трябваше Георги Петров да играе с Георги Братоев, прощавайте, тъй като на около 2 метра от мен е Жоро Петров, помощника на Найден Найденов. Може би потърси пък и изненада Валю Братоев. Трябваше да атакува след подаването от Братси. Аут! И ето, че съдиите показват, има докосване на топката. Иначе 3-4 метра аут. Да, след като няма реакция, вероятно наистина е така. Много ми си искаше, но топката явно е докоснала Пенчев. Не успя да избяга от нея. Шопс. Преди това обаче прекъсване поискано от Найден Найденов. 23 на 23. Важно беше това прекъсване. Да подскажем, че Шопс има и скъсен сервис по диагонала. Умее ги. Говорихме, че този удар при него е специалитет. Прави го перфектно както в атака, така и при сервис. Сега да видим какво ще бъде изпълнението. Найден и Георги Петров се свършиха работата, предупредиха нашите. 23 на 23. Шопс. Повече от лесен сервис. Соколов. 24 на 23 за България. Кампа се завръща. Влезлият Фром така и не успя, но пък виждате, браво на Цецо, замълчах, защото иска да видя какво ще направи. 25 на 23. Браво, момчета, издържаха въпреки многото съдийски грешки, въпреки напрежението от факта, че след като поведахме в матча, допуснахме немците да излязат напред. 2 на 2. 25 на 23 за България. Този гейм се оказа и най-продължителен. 29 минути. Ето е тази щастлива усмивка по лицето на капитана, който сега ще отиде при първия рефер. Фелес Меркадо от Пуерто Рико. Не ми е от най-симпатичните, както и неговия помощник Дарио Шестински, но ще трябва да ги изтърпим в тайбрека. 2 на 2. С
резерви ще имат немците. Сега режисьора на предаването ни показва избрани моменти и виждате какво е настроението на нашето поле, особено след успешно отиграване, настроение, което си заслужава да се види. 2-2. Немците загубиха, може се каже, една точка, както и ние. Отбора, който спечели тайбрека, ще вземе две от трите, които се дават за победа. Бъде началото на тайбрека. Виждате как немците в добри гейм са спечелили 5 точки от непредизвикани грешки. Виждате и къде е силата на българската атака. 51% ефективност на Соколов, 56% на Пенчев, 36% на Валентин Братоев. Между другото, това е най-слабия му процент. Предишните два матча беше над 50%. Но пък е съвсем нормално. Има и умора, още повече, че той не е и напълно подготвен. Чакаме сигнала на Велес Меркадо от Пуерто-Рико и неговия помощник Дарио Шесински от Полша. Ето и сирената от съдийската маса. 2-2. България-Германия. Матч, който ви показваме пряко от зала де Алмиранте Браун в Буенос Айрес. Последен двобой от този втори турнир за нашите и за немците. Германците до този момент с пълна кошница. Два матча, две победи. Срещу Португалия с 3-1, снощи срещу Аржентина с 3-0. Ние загубихме в първия ден от домакините с 0-3. Снощи победихме с 3-1 Португалия. Очакваме сигнала, след като поляк Ясински провери нареждането на двата отбора. Ето и топката, която той ще даде на Калиберда за началото на тайбрека. 0-0. Ще се опитат немците да играят с по-малко брак в сервиса. От този сервис на Калиберда оставам с това убеждение. Пенчев! Али това беше най-доброто решение на Братоев. В тази ситуация топката нямаше и височина. Пенчев дори не можа да използва специалитета си блок-аут. Отново Калиберда. Ето че отново сервис е добре овладян. Соколов. Пенчев. Опит за игра с блока. Шопс. Браво на Борислав Иванов. Спаси изключително трудна топка. Ето още веднъж на повторението. Добре, че не се контузи. Контузи българи юнаци. Има и българи в залата. Между другото, около 80 000 има в Аржентина. На две. Майсторско изпълнение и най-важното, много сигурно успя и резултатно да пусне тази топка с вътрешната дясна ръка, което е още по-трудно като изпълнение. Сега възможност за контратак. Соколов.
Има ли блокада? Жалко. 3-1 за Германия. Говорихме си, че немците ще играят по-предпазливо. Това за сега се потвърждава. 2-3. Държеш се нещо за палеца, Теодор Тодоров. Дано няма някаква контузия в онази ситуация, когато едва ли не се сблъскаха с Владислав Иванов за топката, която Влади извади от съдийската маса. Пенчев. 2-3. Аут. 3-3. Много трудно реши да търси решение на ситуацията. Бьоме с обръщане във въздуха по обратния диагонал, където имаше съвсем малко поле. Аут. Отново Пенчев. На Пенчев на полето. Неубедителната игра в посрещане на Скримов даде шанс на Николай. Аут сега и на Шопс. Започна колебливо, но в крайна сметка ефективността на действията му са доста добри. 4-4. Теодор Тодоров. Задължително трябва да се скача на центровете на немците, когато топката е близко до мрежата, дори и с риска крайните нападатели да остават на единичен блок. Кампа има афинитет за игра с центровете. Пет на пет. Много трудна топка за Виктор Йосифов, но намери пък и най-доброто продължение. Успя да обърне посоката на атаката. Изненада защитата. Андрае буквално застава на пътя на топката. 5-5. Цветан Соколов. Мивка, от която и недоволство, и може би очакване, че имаше блокада. Не блокада, а сега браво на Валио Братоев. Преди това коментара ми беше за неговия брат Георги Братоев, който успя да хване на единичен блок немския нападател. Усмивката беше, че самият той според мен е видял, че има докосване след като топката се върна от блока. Докосване от немеца, но това не го видя съдията. 7-6. Отново през центъра. Кампа. Седем на седем. Добро посрещане на Владислав Иванов. Естествено, след това беше далеч по-лесно. Хубаво подаване, разбира се, и с достатъчно височина на Георги Братоев. Преклетя върху топката, брат му от зона 6. Осем на седем за България след чудесния сервис на Йосифов. Много бърза реакция на Теодор Тодоров. Никакъв шанс за немците при мрежата. 8-7. Смяна на игралните полета. Опита се там високият Макс Гюнтер да подсигури тази топка. Не успя. Отборите вече смениха местата си.
точка в повече за България. Виктор Йосифов ще изпълнява сервиса. Бърда. ...47 мача с фаналите на националния отбор на Германия. И отново решение, което струва ми се, че не беше най-удачното. Търсеше разкъсания блок Георги Братоев, но Шопс, хитрия Шопс, опитния Шопс срещу Владия Пенчев. На 9. Тогава, когато Теодор Тодоров е на първа линия, Георги трябва да го използва повече с топка на скорост и с повече височина. Ще имат проблеми немците и ги имат. Втори сервис един след друг. В тайбрека. Десет на 9. Макс Гюнтер. Десет на 10. Много шансова топка за Пенчев. 10 на 10, Пенчев. Топка за Шопс. 10. И кой знае защо Георги реши отново да играе с брат му, който падаше от блокадата. Цецо Соколов в зона 2 беше готов. Нямаше как в едно такова продължително разиграване Валю Братоев да се изтегли, за да може да играе за точка. Реши да рискува. Имаше срещу него добре построен блок. 11 на 10. 11 на 10 за Шопс ще изпълнява сервиса. Преди това прекъсване поискано от Найден Найденов. Трябва му игрови опит на Георги. Говорим за Георги Братоев. В такива моменти нямаш кой знае каква ситуация. Да, в такива случаи ситуацията наистина изисква да се играе опростено, да се търси решение, в което ако не можеш да завършиш атаката, да дадеш възможност на противника да сбърка. Шопс. 11 на 10 за Германия. Братоев. Аут. Преди малко Найденов му обясни нещо на Георги Братоев, но той си знае неговото. Прекъсване второ за Найден Найденов. Ето, в такива ситуации си личи опита, личи си бързата мисъл, точната преценка и положение, че Цветан Соколов е на първа линия и добре посрещната топка. Изненадата да разкъсаш блока не носи кой знае каква печалба, а трябва да заложиш на
нападателя, който има повече шансове. Сега, по всяка вероятност, и Дюнерс, и Бьоме ще бъдат срещу Соколов. Ето, за това говорихме отдавна, че когато Теодор Тодоров е на първа линия, добре подарена топка към него, в почти 90% ще бъде успешна. Направи го Теди 11 на 12. Бьоме протегна ръце, но така и не стигна. Теодор Тодоров. Още един сервис в мрежата. След като отборите размениха игралните полета, три точки подарък за немците от сгрешени сервиси, при това в мрежата. Дори ако минат от другата страна, някой може да играе с тях, с топката, ако отива в аут, в мрежата обаче няма никакъв шанс. Штарвалд. Шопс. Дванайсет на 13. Доста сковано си в полето на немците. Сега трябва един сервис. Дали няма да поискат прекъсване при това германците? Цветан Соколов. 12 на 13. 13 на 13. Штарвалт е на земята. Прекъсване вероятно за Витал Хайнен. Точно така. 13 на 13. Повече от добър матч правят нашите срещу отбор като Германия. Естествено, казахме колко добре се представят тук в Аржентина. Нашите започнаха притеснително срещу домакина Аржентина, но в крайна сметка ето, че сега в последния ден срещу Германия, което снощи надигра с 3 на 0 домакините. 13 на 13 в тайбрека. Цветан Соколов. Штарвалд. 14 на 13 за България. Кампа реши да играе с Андреев вместо с Шопс. Двойната ни блокада бе на място. Валю Георги Братоев и Виктор Йосифов. Ето, тук на повторението. Георги много добре затвори правата и играем за спечелване на матча. Преди това прекъсване е поискано от Витал Хайнен. И двамата треньори са ползвали по два прекъсване. Това показва на първия съдия Меркадо, неговия помощник Дарио Шесински. Цветан Соколов. 14 на 13 за България в тайбрека. Смяна в отбора на Германия. Излиза Андрае. Тиле на негово място. Цецо Соколов. Игра на риск. И жалко. Топката се забоди в мрежата. 14 на 14. Бьоме. 4 точки след 8-та от сервис за германците. Сгрешени сервиси на нашите. Но блокада, да. Още един матчбол. Сега Валю Братоев. Пятнайсет на 14.
Двама нападатели при мрежата. Гюнтер. Штоервалд. Добре се справи. Шопс. И това е. Това е гейм и матч. Виктор Йосифов буквално хвана топката и е закова в полето на немците. 16 на 14. Още едно голямо браво, момчета. 3 на 2 срещу Германия. Поведахме, спечелихме убедително първия гейм. След това немците успяха да излязат, да поведат с 2 на 1. Но ето, че в крайна сметка нашите ликуват. Браво! Браво, момчета! Показахме на немците какво значи български дух. В крайна сметка издържахме. На моменти имаше и притеснителни отсъждания от реферите, но всичко това вече е в историята. България успя да спечели и тук в Буенос Айрес срещу Германия. Този път с 3 на 2. Спомнят си как в Франкфурт надиграхме домакините с 3 на 1. Така прибавяме нови две точки в актива си, но по-важното е от тук, от Буенос Айрес, нашите тръгват утре с две победи. Победа срещу Португалия с 3 на 1 и срещу Германия с 3 на 2. Следващата седмица ще бъдем отново заедно в петък, събота и неделя от Гемараеш, откъдето отново последователно България ще играе с Аржентина, Португалия и Германия. Още веднъж едно голямо браво. България победи Германия с 3 на 2. Аплодисменти за нашите момчета. От мен, Сашо Йовков, хубава вечер и до нови срещи.